Здравейте, приятели, отново сте с Boom & Bust, шоуто за икономика и финанси на телевизия и радио България ОНЕР. В следващите 60 минути ще дискутираме цели две теми. Как да реализираш своята бизнес идея и тайните на енергийната ефективност, заедно с Павел Печев, Станислав Кацарски и Васил Ников. Здравейте отново, приятели, в следващият един час ще разгледаме две теми. Първата е посветена на едно мащабно студентско събитие Youth to Business на международната организация ISEC. Главната цел на проекта е да създаде диалог между младежта и бизнеса, да покаже на младите хора в България различни възможности, да ги мотивира, да потърсят начин за осъществяването на своите идеи, да увеличи осведомеността им по важни обществени въпроси. Гости в студиото ще бъдат Павел Пейчев и Станислав Кацарски. За финал ще нажежим обстановката с енергийната тема. Кои са системните проблеми на енергийната система у нас? Какво не се разбира? Има ли алтернатива електрическата енергия, Smart Grid или интелигентната електроразпределителна мрежа? Що е то? Гост в студиото ще бъде Васил Ников, експерт енергия и инфраструктура в Schneider Electric. Очакваме активност от нашите зрители на Facebook страницата ни, а сега започваме с разговора в студиото. Здравейте, момчета! Здрасти! Вчера бяхме на една много интересна конференция на European Students for Liberty. Имахме възможността да бъдем лектори и в разговор така с студентите след това те ни казаха много жалко, че по основните телевизии не се коментира какво правят студентите. Не се дава гласност на събитията, които студентите реализират, на тяхната активност, на техните идеи. И ние с Влади просто веднага ги контрирахме с това, че гледайте Boom & Bust в неделя, където ще дойдат две мои момчета и ще разкажат за едно много интересно събитие. Давайте вие, какво е това събитие и какво можем да очакваме? Добре, аз ще те започна. Съответно, мерси за поканата. На 26-ти, както каза, сега ще направим едно бизнес събитие. То се нарича Youth to Business. И общо взето ще ви разкажа малко повече за историята му и съответно общо взето как ще протече то. По принцип събитието е най-голямото в портфолиото на ISEC International. По принцип тази година глобалното събитие се проведе в Русия и неговата тема беше предприемачество. Общо взето ние се опитваме да се държим на точно вълната, която е за годината и съответно тя е продължава да бъде предприемачество и затова точно именно поради тази причина тази година и нашето събитие ще бъде под темата предприемачество в България. По принцип, специално това е второто издание на Youth to Business, което ще проведем тази година. Като цяло, доста интересно е, че то е измислено от българин, в Русия е започнало и в момента се опитваме да го направим доста популярно и в България. Говори се доста за предприемачество като цяло, но като че ли и поне по обратната връзка от наши зрители и слушатели, не става ясно точно в какъв точно сегмент, в каква точно насока се коментира предприемачеството. Вие имате малко по-различна, по-конкретна идея. Да, ами като цяло, ако трябва да погледнем в момента ситуацията на глобално ниво и в България по-конкретно, наскоро имаше един такъв репорт, глобален репорт, който обясняваше, че в момента има много малко държави, в които няма поне един акселератор или програма за начално финансиране на стартъпи или стартиране на идея от нищото. В България в момента има даже такива и предприемачеството е нещо, което много се говори, но за пръв път от много време насам има и нещо, което да подплати разговорите. Има парите, които са по програмата Jeremy, които се управляват не само като кредити, естествено, но има и също така възможностите за така нареченото дявол участие. Така че има, те първа се завърта и се оформя едно много добра атмосфера за правене на бизнес от млади хора в България, защото хората, които са
адаптивни за това, което се случва в момента, като възможности, технологии и въобще, които са най-добре пригодени за тази среда, са младите хора. А пък младите хора в момента имат тези възможности пред тях. Това, което ние ще направим малко повече с събитието, е реално не само да обясним за възможностите за стартиране на тотално нов бизнес, но също така, понеже самата организация е свързана и се издържа изцяло, нали, от спонсорства, от връзките и от това да сме релевантни за околния свят, имаме връзки с компании, които реално казват, ние имаме такива проблеми, които, да речем, младите хора не са запознати, не могат да ги решат в момента, не са подготвени. Нещо, което образователната система в момента не ги подготвя. И оттам идва и една различна идея, която е да ги съберем на едно място, и затова е Youth to Business. Реално той е на три етапа. Първото е етапа, който е Business to Youth, или как бизнесът ще изрази проблемите и да започне диалога. Youth to Business, където, нали, естествено младите хора могат да кажат собствената си гледна точка, и накрая, нали, е Business and Youth, как могат реално да решат някои от тези проблеми. Ние се опитваме да вземем точно и тази роля на свързващо звено и да видят младите хора какви са възможности пред тях. Предприемачеството, както каза Влада, има доста измерения. Предприемачеството в случая става дума само за стартъпи, някой има някаква идея, или по-скоро за предприемачеството вътре в самата компания, различни форми, как си го представяте? По принцип, да кажем, в момента в обществото има доста проблеми, т.е. икономически, обществени, социални и така нататък. Целта на самото събитие е да дадем този тласък на младите хора, които ще започнат да мислят някакъв начин, по който могат да се решат тези проблеми. Съответно, самото предприемачество, както и стартъп, вътрешно корпоративното предприемачество, целта му е да обслужва някакви нужди, т.е. да решава проблеми. И самия факт, че ние правим това събитие, целта ни е да дадем точно този първоначален тласък на студентите, да започнат да мислят в тази насока. Това е много важно. Да разкажете малко повече за структурата на самото събитие, как са аранжирани лекторите, фактически публиката какво очаква, ще има ли някакви уркшопи, защото това е много полезно, практическите казуси, разрешаването в определени групи. И разбира се, как може да се кандидатства, вече има ли места, защото знам, че събитията на ISEC, така регистрациите се извършват още доста така назад във времето, т.е. предварително. По принцип, на 23-ти, т.е. събитието ще започне с едно прелюдие към него на 23-ти, когато в сградата на УНС ще се проведе един company fair на нашите компании партньори, които реално ще участват в събитието. То ще се проведе от 10 до 3 часа, съответно всеки, който му е интересно или просто иска да се запознае с компанията, може да дойде и съответно си поговори малко с тях. По принцип, относно кандидатстването за събитието, закриваме самите application форми на 21-ви, т.е. утре. В 23.59. Ако се реагира да. И съответно, ако също и последната възможност, която ще може да имат участниците, които ще кандидатстват в събитието, ще бъде на въпросния company fair на 23-ти, когато ще могат да се запишат на място. Разбира се, тогава вече възможностите им ще бъдат малко ограничени, понеже имаме доста огромен интерес към него и съответно вече, т.е. участието в определени уркшопи вече няма да може да бъде. Много интересно, те питам, лесно ли се организира такова събитие? Общо взето, това е въпросът, който изниква, тъй като имате доста спонсори, доста компании. Вчера на лекцията, на която ние бяхме на European Students for Liberty форума, организацията беше перфектна, беше изцяло изготвена от млади хора. И съответно теб ще питам, съответно и за ISEC, как всъщност дава шанс на вас, младите студенти, които те първо навлизат в играта, да трупат опит организационен.
Ако трябва да отговоря с една дума, то едва ли, т.е. не се организира изобщо лесно едно такова събитие. Общо взето сме започнали с неговата организация от преди може би 3-4 месеца, но може би в момента се организира много по-лесно, отколкото примерно преди 5 или преди 10 години. Вече усещаме, че българските компании са доста узрели за участие в подобен род прояви. Доста по-лесно намираме нашите партньори, доста по-лесно намираме хора, които искат да разберат повече за това събитие, за подобни събития, понеже Youth to Business не е единственото събитие такова, което ISEC прави. И доста повече студенти имат интерес към подобни форуми. Две думи и за ISEC, защото няма как да... За ISEC може да се каже наистина много повече от две думи, но може би най-точното описание, това е най-голямата студентска мрежа в момента, която е едновременно с това организация. И уникалното нещо за нея е, че от 40-те години насам, всяка година хората, които я управляват, се сменят. Това са, как да кажа, толкова много поколения и всеки един, представете си една компания от над 50 000 души, в момента са много повече от няколко години, откакто аз вече съм извън управлението ѝ, са много повече и всяка година да се сменят всички ръководни структури, това е огромно предизвикателство, включително и една част от партньорите ни поздравяват за това нещо, защото целта на ISEC е да напуснеш ISEC с много повече, отколкото си влязал вътре. Да се развиеш и да можеш след това да можеш да си по-адекватен за външната среда. А иначе, какво представлява ISEC? Главното нещо, с което занимаваме, са международни обмени и развитие на младите хора. Като развитието го правим също така вътре в организацията, като предоставяме тези възможности да управляваш, както казваме, собствен проект. Нещо, което си почнал от нищото, може да е с вече някаква традиция, както е да речем Youth to Business, както е бизнеса в действие, както са много други наши инициативи. Може и да е нещо, което тепърва ти си го измислил и ако успееш, нали, да убедиш хората, с които работиш, че си струва, да го почнеш от нищото. И това е уникалното, защото предоставя тази гъвкавост ти да можеш да направиш това, което на теб ти се иска и да научиш максималното от него. На какъв принцип функционира? Мен е много интересно, централизирано ли е функционирането? Как всъщност се управлява така огромна организация, която очевидно е децентрализирана? Поне. Да. Ами, организацията е структурирана много, много просто. Има един глобален офис в Ротердам, който се занимава с поддържането на основните функции, легалната функция. Занимава се все пак с основното нещо, което е също така и бранда на ISEC. Нали, защото, ако трябва да сме честни, едно е да тръгнеш да правиш едно събитие или проект, както ние в момента сме тръгнали, и да пробваш от нищото и да звъннеш на някой, да му кажеш, хей, имаме една много добра идея, а ние сме, нали, Георги Петров, да речем. И друго е да кажеш, ние сме, нали, членове на една голяма международна организация, която има толкова години история и така нататък. Това нещо е много, много важно, нали, за възможностите пред младите хора. Има национални комитети, които все пак идеята е да могат да ръководят това, което ISEC може да даде на младите хора за определената държава. Защото проблемите, които в България има и възможностите, които са пред студентите в България, са много различни между, нали, тези, които са в Кения. Със сигурност. Да, и вече от своя страна има и локални офиси, които също така се фокусират върху възможностите пред, да речем, хората от технически, хората от Софийски и, да речем, Варненския университет. И вече се фокусират, нали, върху определената локална действителност. Като за последните 5 години, ако не се лъжа, ISEC дори е в топ 3 на най-демократичните организации в света, според WorldBlue, които правят проучване всяка година. И това е огромна, нали, чест за нас, защото все пак, както казахме, всяка година минаваме през този катарзис да се избере ново модерна дума. Менеджмент. Да. И така. Кузмане, мисля, че имаме въпрос от Facebook. Да, между другото, струва ми се, че го записа или се лъжи. Точно така. Гостуването на нашите млади приятели при език генерира интерес. Иван Вичев с така много фундаментален въпрос, между другото, който минава през главата на всеки, който гледа предаването в момента и става дума за предприемачество. Кои са първите стъпки, които трябва да се направят, за да може човек да се впусне в предприемачеството?
труден е въпроса, но тъй като сте хора, които имате така поглед в чисто организационно, с какво се сблъсквате и ще питам, може би, за проблемите пред младите активни студенти в България да организират и да създават. Ако трябва аз да отговоря, нали? Моята гледна точка е, че трябва да намериш хора, с които потенциално можеш да работиш. Може да нямаш идеята, но ако си, ако си в среда от хора, които все пак мислят как да решават проблеми, виждат много проблеми, то нали, да имаш хора, с които можеш да ги решиш. Да. Да, ако има с кой да можеш да ги решиш, това е най-важното нещо. Познавам много хора, които са стартирали бизнес без да е тяхна идеята, но просто да речем, хей, аз работя вече 5 години в ери коя си сфера и знаеш какво много ме дразни. Това нещо. И човека казва, нека да го направим. Тоест с търсене идеите се създават, а не просто се събуждаш един ден и казваш, е това е идеята, с която ще покоря света. Това с гениалната идея почти никога не се случва. А все пак, примерно, ако сме се събрали, примерно, 5-6 души, коментираме различни неща, студенти сме и в даден момент изкристализира дадена идея, дадена перспектива, какви са стъпките, реално, които могат да се направят за намиране на финансиране, за намиране на сапорт и от гледна точка на мрежа, от контакти, от фирми, които биха помогнали, тъй като мисля, че в това се корени ключът към въпроса, всичко опира до пари и много често при дадена ситуация винаги възниква въпроса, абе, това без много пари, без сериозен гръб, няма как да стане, няма смисъл да си губим времето. Ами, относно проблема с финансирането на една добра една идея, в България в момента съществуват доста възможности вече, които могат да помогнат в точно тази насок. Тоест, вече едва ли не хората, които промотират идеи, т.е. осъществяването на идеите, които са акселерейтери, бизнес ангели и така нататък, общо дето казва, че парите са последната пречка на една много добра идея, която реално може да и попречи да тя да се осъществи. Специално в България вече почнаха, вече навляваха два доста големи фонда. LaunchHub и Eleven. В момента те работят под модела на отваряне на прозорци, кандидатстване с идеи, дори само с идеи. И съответно те осъществяват както и менторство на хората, които се опитват да направят свой бизнес, така и реално им дават финансова помощ. Освен това, в България от доста време съществуват доста компании, т.е. или организации, които са под така наречените бизнес ангели, които финансират дори само просто идеи, т.е. да няма начално стартиращ. Кои са, може да ги споменеш с имена, смисъл да имаме конкретни идеи и конкретни предложения, които... Ами бизнес ангелите са някой път, нали, искат и конфиденциалност все пак, но например има и организации, които се занимават с Асоциацията на бизнес ангелите, имаше специална абревиатура, която мога да споменам в момента, но допълвайки това, което той каза, ако може би трябва да има първи няколко стъпки, първо е почни да мислиш върху самата идея в малко по-голяма дълбочина. Какво трябва да направиш, за да докажеш дали ти решаваш някакъв проблем, дали някой би го купил, било то за левче, 5. Нали? Ако реално някой би дал пари за твоето решение, ти можеш да го развиеш там нататък и наистина да го направиш вече по-професионално. Не е нужно да започваш с огромните планове за трябват ми 10 000 долара за първия етап, 20 000 за ери какво си. Трябва да се стъпка тества по стъпка по стъпка, да. Вие двамата доволни ли сте от образованието си в България? От възможностите, които следват след образованието? Защото ми правите впечатление на много активни хора, които действат и намирате възможностите. Много често се говори, че в България образованието е лошо, че няма възможности, ама пък и много често и хората, които го казват, не винаги са много проактивни. Специално този въпрос е доста много, много странен. Респектен, да. Да. Естествено, в момента в образованието в България може да се изисква ужасно много неща. Доста голяма част от нещата, които се учат, са доста остарели. Доста голяма част, т.е. от времето, което се учи една специалност, е доста голямо и съответно, когато започнеш да учиш първата си година и когато завършиш вече това, което си научил, е морално устаряло и вече няма, то не е релевантно в икономическата обстановка, която прибиваваш. Но най-важното е
ти, т.е. един студент, един млад човек да бъде точно проактивен. Т.е. въпреки, че нещата, които те учат в университета, може да не са тези, които трябва да знаеш, винаги има начини, които да разбереш тези, да натрупаш това знание и съответно да получиш някакво конкурентно предимство. Аз пък се изкарах много весело студентство. Долу-горе... То, че е весело, е весело, дали е полезно в този смисъл. В този смисъл, нали, беше доста весело, защото, честно казвам, моето студентство се асоциираше много с ISEC, още първата година влязох. И университета ми беше нещо като някаква основа, която, да, стари са теориите, обаче има доста релевантни неща там. Да. Това наистина са базите. Защото сега, какво и да си кажем, от хора, 30-40 години по-късно остават, нали, само най-релевантните неща в учебниците. Но това беше хубавото нещо, защото аз, например, как да кажа, допълвах образованието с това, което правих в ISEC. Нещо виждам в учебника, че е така. Нека го пробваме, нали? Дали реално може да се приложи или не. Аз съм на това мнение. В крайна сметка образованието трябва да е, както и предходния гост си говорихме, трябва да е свързан с една либерална позиция от гледна точка на това да избереш различни предмети, да натрупаш един бекграунд от различни теми, от различни сфери, за да развиеш мисленето си. Mm-hmm. Пък вече, нали, канализирането в определена насока, чисто бизнес насока, това трябва да се извършва от външни организации, от самите компании. Мен винаги ми е интересно, когато имаме досег с хора, които се организират подобни събития, имат досег с много студенти, а вие имате досег с страшно много студенти от гледна точка на международните контакти. Mm-hmm. Какви са каква е успеваемостта на хората, които решават да извършат нещо като предприемачество, да отворят фирма с дадена идея, да потърсят финансиране, да го получат и да реализират тази идея. Колко горе-долу са се отказали, но в крайна сметка са си намерили работа като работещи в дадени големи компании. Имате ли така статистика за България? Разбира се, в международен план как стои? Има ли оптимизъм? В международен план това, което наскоро беше издадено като статистика, особено за финансираните компании, говорим за 20 000 долара нагоре, нали, началното финансиране. От 10 такива финансирани компании имаш 7, които, нали, фалират. Имаш 2, които избиват инвестицията и накрая имаш една, която плаща за цялата инвестиция, нали, за другите 10, за другите 9. Ситуацията не е така, че от първия път ще направиш, нали, гениалната идея. Отново това са наистина много малко, даже не е процент, много малка част от всичко. Идеята е, че в момента има възможностите. Ти след първия провал можеш да пробваш втори. Още повече хората, които се занимават с това, да търсят, нали, потенциален бизнес, да инвестират в него, да му подпомагат развитието му, защото те имат все пак stake in success, имат в крайна сметка полза от това те да успеят. Знаят, че ако си имал един дори фалирал бизнес зад гърба си, ти вече знаеш, нали, кои неща да избегнеш. Да. И много хора се демотивират от това нещо. Примерно, не се получи първия път, нека не го правим втори път, ще се намерим работа, което естествено си е човек. Но мисля, че трябва да подкрепим повече такива млади хора, нали, да пробват втори, трети път. Къде се къса връзката между образованието и бизнеса, тъй като битува едно мнение, че в образованието, още като отидеш в университет, да речеме, висшето, там ще подготвят перфектно за бизнес средата, ти ще излезеш абсолютно готов и ако това не се случи, да не се чувстваш толкова подготвен, вече почва да се обвинява образованието, нали, че в крайна сметка се е провалило в своите задачи, в своята основна функция, което според мен не е точно така. Реалната работната среда никога не може да бъде стимулирана в университета. Университета по-скоро ти дава базата, както вие споменахте. Къде се къса връзката и вероятно и събитието, което правите, точно тази идея да се свържат? Доста от компаниите в момента в България обвиняват наистина университетите, че не дават релевантна информация, че хората, които излизат от тях, не могат веднага да започнат и да работят и така нататък. Напоследък вече, т.е. компаниите, ние от ISEC и хората, които организираме такива бизнес събития, осъзнаваме и виждаме, че компаниите разбират, че това не е точно така. Разбират, че те трябва да поемат своята част от този път, който трябва да се извърви между студентите и компаниите. И осъзнава, че един университет не може да ти даде всички знания, които са ти нужни, за да бъдеш един
успешен професионалист. Mm. Именно поради тази причина, доста от компаниите, които участват и в Youth to Business, се опитват точно чрез такива проекти. Освен Youth to Business, ние имаме и друг голям проект, Business in Practice. Доста компании, т.е. интереса на доста компании е голям в тях и съответно те се опитват да скъсят тази дистанция между студентите mm-hmm. и тях, точно чрез такива форми. Последен въпрос, свързан с, пак аз ще се възползвам не, от емпириката не, на нашите гости. Споменахте двата акселератора, така наречени, но усилията и като цяло насоката на финансиране е съсредоточена предимно към технологичния сектор, да не кажа изцяло. Има ли в и какъв е процента и кои са секторите, които са извън технологичния сектор, които се ползват с интереси и в които се опитват младите хора да пробият със собствени идеи? Конкретно за младите хора наистина са фокусирани в технологичния сектор. Най-много, ние сме едно поколение, което е израснало в 90-те години. Ние знаем даже за някои неща по-добре от родителите ни, що е свързано с интернет и какво ли не. И ние по-скоро сме пригодени към тези неща. Истината е обаче, че има и млади хора, които се опитват да се занимават и с други неща, като култура, например. А те не получават същото внимание, което, да речем, един програмист би получил за едно решение, което има. И хубавото нещо е, че в последно време наистина и българските дизайнери започват на международно ниво да излизат като нещо забележимо. Но от гледна точка на предприемачество, наистина нещата са фокусирани в онлайн, въобще в технологичните решения и това до някъде се вписва и в европейската стратегия, все пак Европейския съюз да се превърне в икономика базирана на знанието. Което не е лошо нещо, но за някои други неща, например, ако трябва да сме честни, които в България са добри, което не мисля, че българските млади хора биха се заели толкова активно, е наистина да речем агробизнес или нещо подобно, където нямаш нужда обаче от акселератор или нещо подобно, там имаш нужда от стабилен гръб от финанси, за да можеш все пак да си... Много сте горе, сигурен. Благодарим ви, момчета, за участието в Boom & Bust. Успех в вашите начинания. Успех. Прекъсваме за реклами, приятели, след което продължаваме с следващата интересна тема, тайните на енергийната ефективност, с гост Васил Ников. Приятели, в следващия половин час ще вникнем и надникнем в дебрите или по-скоро тайните на енергийната ефективност. Една тема, която вълнува буквално абсолютно всички в България. Виждаме, че няма човек практически, който да не е засегнат под някаква форма на това, че енергия се пилее, че не можем да оползотворим ресурса. Може би преди да започнем с така дефиниция от наш експерт, господин Васил Ников, за това, що е енергийна ефективност, да маркираме големите проблеми на енергийната система в България, за да така да имаме големия хоризонт, големите акценти и да влезем по-скоро вече към частното в последствие. Добър вечер, приятно ми е. Енергийната система, като всяка една система, си има, нали, своите проблематики. Така, в частност ще разгледаме електрическата система, тъй като енергийната тя обхваща още други компоненти. Енергийната система на една държава е както кръвоносната система на един жив организъм. Тоест, една държава не може да работи пълноценно без енергийната система да бъде на съответното ниво. Като говорим за електрическата мрежа у нас, нали, въпреки така при сърце можем да кажем, че тя е с доста устаряла база и така налага се да се направят доста инвестиции, за да достигнем ниво, което така да сме на световно ниво. Какви са пътищата за инвестиции? Защото се говори много, че системата е стара, системата е пригодена за много по-различно време, много по-различна структура на икономиката, отколкото е в днешно време. Тоест модернизацията е неизбежна, но тя не се прави или не се прави изцяло, или се прави много бавно. Какви са пътищата на едно национално ниво, които трябва да се направят? И от кой, разбира се, кой е... Да, и кой да я направи. Да, кой да държавата направи. Или частта сега, сме. Сега държавата е органа, който налага на направата на такъв тип инвестиции. Т.е. със своята нормативна база, държавата може да изисква
от съответните дружества, които са приватизирали и тази част, която е държавата, да се направят тези инвестиции. Има така немалко примери по света, когато държавата налага своето виждане с хора, с нормативна база, с закони и вече няма начин, тя като постави рамките, задължително да, за съжаление, да се спазва. Понятието енергийна ефективност, какво точно значи? Защото, често казано, хората, които не са много запознати, си представят някакви буквално битовизми в къщи, които да ти намалят разхода за енергия, да речем, нещо такова. Често казано и аз така си го представям. Как един експерт може да обясни всъщност този феномен? Сега, енергийната ефективност е много парлива тема. Значи, тя се шуми много отдавна у нас. Нали, сега е много гореща, нали, като тема, да. Но основата, за да говорим за енергийна ефективност, нали, базата е, така наречен, трябва да има мерене. Значи, ако няма мерене, вие не можете да кажете, че сте били по-ефективни спрямо предишния път. Тоест, трябва да има измерване на потребявана енергия, на базата на която вие после да може да кажете, да, аз съм сега в момента по-енергийно ефективен. Енергийната ефективност се разглежда като цяло в два типа, нали? Пасивна и активна енергийна ефективност. Пасивната енергийна ефективност е това, което се прилага, нали, законово у нас, т.е. поставят се по изолации, нали, дограми, измазват се къщите, съответно всеки поставя енергоефективни осветители, подмяна на кружките и така нататък. Това е част, която обхваща пасивната енергийна ефективност. Активната енергийна ефективност, вече това е субективна част, която е свързана с човешкия фактор. Значи, енергийната активна енергийна ефективност е когато вие в дома си знаете, примерно, мялната машина, с вашия програматор ще я включите да е на нощна тарифа, т.е. бойлера също може да бъде включен. Вие контролирате... Вие задавате процесите и вие управлявате. Тоест, не е задължително да включите всички електроуреди в къщи по едно и също време. Да, може би до някъде ще имате по-голям комфорт, но ако вие умишлено, нали, създавате така, че консумацията да ви е така стабилна, това е вече част от активната енергийна ефективност, която глобално носи много по-голяма ефект, нали, отколкото самата пасивна енергийна ефективност. Какви са нивата в България? Със сигурност базата е много ниска и има много на къде да се работи. И разбира се, какви са пътищата за промотиране на това наистина, ако всяко едно домакинство въведе дори само пасивната част, за която вие споменахте, резултатите ще са със сигурност много големи. Ами да, значи... В един агрегиран вариант. Въпреки, нали, пасивната енергийна ефективност може да доведе до 20 до 30% икономия, нали, използвайки такива по-енергоефективни системи, нали, устройства. Това е ужасно много. Това е ужасно много, но пък активната вече може да доведе и повече. И отгоре. Да. Но това вече е свързано с самосъзнанието на хората. Нали, това вече е на ментално ниво. Нали, просто тук не можем да се управлява с законово време. Иска да кажа, че това е някаква култура, която може култура, да бъде... Култура. Значи, наистина, нациите с висока култура, знаете, те почват и работят в тази насока. При нас, може би, първата част в тази посока е с разделянето на Букука, но колко хора реално... Да, в крайна сметка, може би и тук... Може да поставим въпроса за информираността. Примерно едно подобно предаване, в което по медиите трябва да се казват пътищата и практиките, които могат да бъдат въведени. Знаем, че президента Плевнелиев така има един основна теза му е свързана с енергийната ефективност в България. Все пак поканихме ви, защото имате една интересна идея, алтернатива, свързана с вашия проект Smart Grid. Разкажете какво представлява това, какви са основните фундаменти на този проект и разбира се как функционира. Значи Smart Grid, нали, това не е, нали, на Schneider, нали, проект, това си е глобална концепция, която върви, която е сега, нали, в обозримо бъдеще, на там трябва да се ориентира нашата енергийна система. Концепцията за Smart Grid, тя има много тълкования в зависимост от кой сектор как се тълкува, нали? Но това е идеята да се мине към едни интелигентни мрежи.
Интелигентните мрежи налагат достъпността на електрическата енергия да е достъпна в необходимото количество и необходимото качество до всеки един консуматор. Нали, това е концепцията на Smart Grid. Да, тя даже мисля, че се коментираше на няколко пъти в Европейския парламент. Много се коментира. Значи тя последните две години, може би, енергийната ефективност беше коментираната тема доскоро. Сега нали, най-топлата тема е, разбира се, за Smart Grid, нали, и вече по-високото ниво Smart градовете. Но Smart Grid концепцията е базирана на употребата на нов на устройства, които позволяват комуникация, т.е. ние дистанционно да можем да ги четем техните данни и съответно да ги управляваме. По този начин се спестява много време и идеята е нали, в една мрежа нали, за Smart Grid, вие като консуматор на електрическа енергия през цялата година, нали, 99,999% да имате непрекъснатост на захранването в като непрекъснатост, но и с необходимите параметри на електрическата мрежа. Т.е. да нямате от проблеми нали, с изгоряли кружки, по-високо напрежение или пък прекъсване и така нататък. Т.е. това е концепцията на Smart Grid. Това ли е бъдещето? Това ли е перспективата пред сектора, пред компаниите? Защото ние до сега малко и много дахме пример за енергийна ефективност и говорихме като че ли за обикновения потребител. Докато компаниите малко ги бяхме оставили на страна, можем да коментираме и за тях как могат да оптимизират целият процес. Значи това е част от, нали, от бъдещето нали, тази концепция. Тя е свързана с енергийните мрежи. Нали. Идеята е, нали, колкото се може, нашия живот става толкова динамичен, толкова зависим от комуникациите. Вие не можете да си позволите един ден да останете без GSM. Сигурен съм, че голям проблем е. По същия начин ще стане и с мрежите. Вие няма начин, когато управлявате някаква мрежа, да нямате видимост в момент какво се случва в еди коя си нейна точка. Какво се коментират естествените монополи? Не знам дали доколко влизам в правилното поле на вашата експертиза, но ми е интересно дали електроразпределението може да бъде подсигурявано от множество компании, да кажем. Защото си говори, че това е естествен монопол, че може да има една компания, държавата се намесва, дава лиценз на тази компания, след това се казва, това е естествен монопол, който обаче държавата го е направи. Интересно ми е, с оглед на новите технологии, с оглед на това, че ставаме все по-модерни, все по-технологично снаражени, да се окаже, че в един момент потребителя може да си избере компания на принципа, както се едно отива в супермаркет. Ами на табма ни тласка европейската Европейския съюз с либерализацията на енергийния пазар. Чисто тоест, технически ми е интересно, обаче окей, но да, значи, знаете, България няма начин, ще либерализира своя енергиен пазар. Първо това ще се случи за най-големите консуматори, които ще имат възможност, след това това ще се случи и с вече с всяко едно домакинство. Нали, електроразпределителните дружества са напреднали, вие като си получавате сметката за ток, съответно имате различни пера, в които може да разберете да. Коя част реално вие бихте заплащали на електроразпределителното дружество, което ви докарва енергията и на тази, която я произвежда. Тоест, тръгнали сме в тази посока, вече е въпрос на време, когато това наистина ще се случи и за всяко едно домакинство. Споменахте Европа. Какви са, ако минем на ниво нормативна документация, какви са стъпките и в какъв период? Вие казахте, че либерализацията на пазара ще стане така или иначе, но кога ще стане? Защото въпросът с тайминга винаги ни е касал, особено в България. Какви са стъпките и чисто нормативно, кога ще се приравним към европейските директиви, т.е. какви са сроковете, за да знаят нашите зрители и слушатели кога могат да очакват тези промени, които са така чакани? Ами, доколкото сега, по принцип, това трябваше да настъпи за за предприятията, които са свързани към мрежата средно напрежение. Нали? Говорим за големи индустриални предприятия. Но у нас това все още не е наложено. Така, не съм политически запознат какви са рамките, които се наложила Европейската комисия на нашата държава, но няма на къде да ходим. Натам сме се запътили, там ще отидем. Бъдещето пред електрическата енергия, в крайна сметка, каква е вашата оценка? Има ли по-ефективни методи, по-ефективни начини за добив на енергията, тъй като има го и екологичния елемент, не малко противници имат електрическата енергия?
Разбира се, значи електрическата енергия, ако мога така да се изразя, най-неефективният енергоносител, който се ползва, нали, въпреки че е най-масовия. Какво имам предвид? Значи от единица производство електрическа енергия, изразходване енергия за производство на електрическа енергия, реално до вас като потребител достига 30%. Останалите 70% са загуби по производството, по преноса, по трансформацията и така нататък. Тоест, виждате колко неефективна е производство на самата електрическа енергия. Затова с оптимизиране на загубите по цялото трасе, нали, от производство до пренос, трансформация, докато стигне до вашия контакт в вашето жилище, нали, това е също начин за оптимизиране. Има доста така сериозна част, по която да се работи. Споменахте на ефективността не може да не се мери без сравнения. Тоест сравнителният анализ е много важен, особено от ако сравняваме, трябва да сравняваме периодите. Ако преди 10 години сме били на едно ниво, какво е в момента сегашното ниво и как се мери. От тази гледна точка, през тази призма е много интересно да направим сравнение с други държави, които вече са извършили тази либерализация, вече са въвели това, за което вие говорите. Нека да разкажете къде тези практики са осъществени реално и, разбира се, паралел с при нас, т.е. къде се крият проблемите за развитието, т.е. за недостатъчното развитие или по-скоро за забавянето на модернизацията, която така или иначе трябва да се случи. Ами това е така доста динамичен процес, т.е. това не е процес, който, нали, примерно можем да кажем, слагаме последната тухла и ние сме завършили процеса. Нали? Със сигурност. Така, можем, нали, да ви дадем пример, нали, с нашия завод на Schneider Electric в Пловдив, който по времето на построяването си в 2009 година бяхме вложили така най-модерните системи, т.е. нещата, които тогава бяха последна дума на техниката. Но към днешна дата се оказва, че има доста много сериозно поле за работа по енергийната ефективност и ние сега съответно надолу работиме за досъвършенстване. Тоест, това си един динамичен процес. Да, не трябва да се спира, нали, ако няма начин да кажете, постигнах го, край няма повече. Не, аз имах предвид практиките, примерно на вашата компания извън България, в региона или в развития свят, Западна Европа, Съединените американски щати. От гледна точка на това, че винаги е хубаво при положение, че има вече осъществени проекти, да се види как те са извършени, какъв е бил процесът на генезиса за развитието на тези идеи. Сега, така, ние сме в така на малка част в електрическата сфера, но управлението на енергията, това е така много, как да ви кажа, сложен и дълъг процес. Значи, проектите, които вие говорите за практиките, има така доста примери, които мога да ви кажа. Ние работим в различни посоки, т.е. енергийна ефективност на ниво сгради, т.е. самата сграда, като бъде на съответното високо интелигентно ниво, това позволява, нали, постигане на енергийна ефективност, оптимизиране на осветление, големи консуматори, отоплита климатизацията, която е един от най-големите консуматори в сградите. След това, като се мине през индустрията, в индустрията има много процеси, които използват неенергийно ефективни начини за производство или пък за съответно. Тоест, много са нещата, и по които може да се работи. Във всеки сектор обаче е различно. Не можем да сложим, нали, едно нещо като основно, да кажем, ще го следваме него. Държавата се намеси и успя да намали цената на тока с 5%, поне така се коментира. И наистина разбивката, виждаме го как се е дадена една сметка и се вижда, че другата, нали, ще трябва да бъде с 5% по-голяма. Нали. Но според вас, колко може да падне сметката за ток и въобще може ли да падне, ако ние използваме максималния потенциал, агрегирано, разбира се, относително, няма как вероятно да се изчисли, на енергийната ефективност. И за тази загуба, която вие говорите по трасето до крайния потребител и вкъщи, човек наистина не си пуска абсолютно всички електроуреди едновременно, за да се чувства като крес, а за да се да ползва уредите максимално упростено и... Сега, така, световна тенденция е да расте консумацията на електрическа енергия. Тоест, доказано е, че до 2030 година консумацията на електрическа енергия ще се удвои в световен мащаб. А що се отнася до намаляването на сметките на тока, това е
така временна, нали, мярка, тъй като световно цените на енергийните носители вървят посока нагоре. Тоест тази мярка, според така нашето виждане, е временна, тъй като енергоносителите в световен мащаб, цената на тока, въобще на всякакъв вид енергоносители, ще върви посока повишаване. Затова е идеята да се използват максимално тези енергийно ефективни решения, дали в сгради, дали в промишлеността, за да можем, нали, да забавиме този процес. А кое у вас би довело, нали, до намаляване сметката на тока? Аз също този въпрос и го задавам, нали, тъй като и аз си плащам сметката на тока всеки месец. Но почнах първо, както и аз ви казах, първо от пасивната. Смених си до грамата, нали, с изолации. И сега вече се опитаме на семейно ниво, нали, да опитваме как да оптимизираме, нали, с това, което се може да направи в едно домакинство. Разбира се, дневна-нощна тарифа. Няма кой знае колко други възможности. Идеята за, обаче, за една мащабна, едно мащабно извършване на, примерно, тази пасивна стратегия, минава неминуемо през проблемите, свързани с финансирането. Какви са пътищата за финансиране на едно малко по-голямо ниво, от гледна точка на това, също така много злободневен пример, но това е реалността. Примерно, ако се направи изолация, много по-ефективно е изолацията да се направи на целия блок, а не примерно на един или два апартамента, тъй като ефектът е почти нулев. Айде да не казваме нулев, но е много по-малък, отколкото и фактически се говори много често за една субсидия от държавата, която да се извършват едни подобни проекти, но в крайна сметка знаем колко, че бюджета е една много така деликатна тема. Може ли инвестициите да дойдат от друго място? Как е практиката в чужбина? По принцип, винаги двигател на тези процеси е държавата с своята нормативна база. Значи, ако държавата създава нормативна база, която да бута в тази посока, след това идва ред на бизнеса, който се възползва от създадената от държавата атмосфера за работа. В световен мащаб, нали, особено в Обединеното кралство, държавата, освен че заставя дружествата да инвестират, нали, в мрежата, те също получават и съответните преференциални условия. Там не са точно свързани данъчни, но пък съответните преференции за компаниите, които извършват тези услуги. В този контекст, как България се позиционира спрямо другите страни от региона? Имате ли наблюдение, да речем, спрямо нашите съседи и преки конкуренти, в кавички, разбира се, го казвам, като румънци, сърби? Ами, вижте, България е така доста напреднал с много солидна нормативна база. Говоря, нали, в европейски мащаб. Значи, нашето законодателство, говоря в техническата част, нали, като норми и държавен стандарт, са на едно от високите нива в Европа. Тоест, ние създаваме базата. Въпросът е, че много бавно този процес се осъществява. Да. Имаме много добри експерти, които създават необходимата база за работа. Тъй като сме към финала на нашия разговор, не може да не ми попитаме за лично вашите прогнози, именно за това осъществяване, за съжаление, на едно доста бавно темпо на процесите, свързани с модернизацията, въвеждането на подобни практики. Лично вашият поглед, колкото и трудно да е да се направи една прогноза, оптимист ли се най-малкото за едно ускоряване на тези процеси и в бъдеще наистина тези проценти, които давахме в началото на нашия разговор, са определено огромни и ако постигнем дори 10% от тези проценти, които говорихме, пак ще има много сериозен ефект върху цялостната икономика. По принцип съм оптимист за случващото се в нашата държава. Може би не се случва с темповете, с които ни си иска, но в крайна сметка, нека всеки погледне назад през рамото. Наистина държавата ни върви в тази посока. Темповете може би не са тези, за да сме на западноевропейско ниво, за което, нали, така, водещото ниша за Европа. Ли е това? Ниша ли е? Може ли, примерно, да кажем, че модернизацията, такъв тип на повишаване на енергийната ефективност под някаква форма може да привлече чужди инвеститори, виждате ли такъв процес в момента да създава, които да стъпят тук, да инвестират сериозни и солидни капитали и следователно да има ефект. Той е започнал този процес. Да.
Той е започнал още с сега наближаването на тази либерализация на пазара. Значи, доста компании навлизат, регистрират се у нас, нали, с идеята вече те работят с самите крайни консуматори. Те ще им поставят тези устройства, за които ви казах, че най-важното от базата за започване на енергийна ефективност е самото мерене. Те самите тези компании идват с измервателните устройства. Те ще им кажат, вижте си тук, този показател ви е лош, този е лош, нали? Нали, това ще ви доведе до потребление, до намаляване на потреблението, това ще ви доведе до икономии. Тоест, започнало е това нещо, този процес. Въпросът е колко бързо и как ще успеем да го ускорим, нали, за да се случи. Благодарим за този интересен, стегнат разговор с много примери, една тема, която има нужда да се дават примерите, като не всеки експерт като вас. Благодарим за вашето участие. И на вас, приятели, че бяхте с нас в този един час последен, а може би от 16.30 до 18.30 са 2 часа. Ще се видим отново точно след седмица.